За Деня на жената 8 март младежите от Ротаракт организираха акцията с цвете в ръка срещу репродуктивните проблеми. Тя срещна така много добра подкрепа от гражданите, от хората, имаше прекрасно настроение през деня и събраха една много прилична сума в размер на 2700 лева. И днес са решили, чрез фондация Искам бебе и госпожа Вероника Михайлова, да предоставят на още една двойка, извънредно, освен общинската програма, за репродуктивни проблеми, освен с фондация Искам бебе и от младежите на Ротарак клуб, което е похвално за тях и аз ги адмирирам и ги приветствам. Пред община Велико Търново успяхме да подаряваме цветя срещу дарение на хора, които минувачи. Успяхме, както и госпожа Данева каза, да съберем 2742 лева. И още веднъж искам да благодаря сърдечно на общината и на фондацията за помощта и страхотната работа, която свършихме заедно. За нас като фондация Искам бебе тук на местно ниво беше изключително приятно, когато ни се обадиха млади хора, загрижени за бъдещето на България и приехме предложението им да осъществят тези два дни, подарявайки на съвсем непознати хора по улицата цвете, с което да покажат и да призоват тяхната кауза, тяхната мисия, която става еднаква заедно с нас като фондация Искам бебе и община Велико Търново, защото не веднъж съм казвала и се знае, че пътят до осъществяване на мечтата за дете е дълъг, трудно осъществим и финансово, и психологически. За съжаление обаче в тази акция този път се включиха малко двойки и едната от които не е включена в теглене на жреби, защото тя спечели при предишната наша среща през март месец, а според условията и изискванията на фондация Искам бебе в рамките на една година не може да се кандидатства за допълнително подпомагане и фактически имаме на среща си само една двойка, които отговарят на тези условия и тук в присъствието на госпожа Тютюнджиева ние ще обявим тази двойка, която младежите, община Велико Търново и ние като фондация подкрепяме с събраната сума. Нотариус дочка Тютюнджиева съобщи имената на двойката, която иска бебе. Двойката, която е предложена, това са Руданка Живкова Георгиева и Владимир Кирилов Рибенцов от град Дебелец, пациенти на Свети Иван Рилски, град Шумен. В присъствието на медиите, председателката на младежкия Ротаракт клуб Мартина Маринова изненада по телефона семейството, за да им съобщи, че дарението от 2742 лева ще е за тях. Търся ви във връзка с кампанията, която проведохме с цвете в ръка срещу репродуктивните проблеми. Да. Искам да ви уведомя, че вие сте избраната двойка, която ще подпомогнем със сумата от 2742 лева. Благодаря. Честито. Честито. Пожелаваме ви две чертички и много здраве и успех. Благодаря много. Ще се чуем допълнително. Лек ден. Мартина Маринова каза още, че кампанията за помощ на двойки с репродуктивни проблеми ще стане ежегодна. Младежите от Ротаракт събраха тони половина храна за великденската си кампания «Купи и дари». Организираха и акцията «Рециклирай со Ротаракт» и направиха голямо дарение на читалище «Надежда» в резултат на другата тяхна инициатива «Дари и емоцията от книга сподели».